Как се казваш? Борко. Борко, ама цялото име как ти е? Борис. Борис, добре, на колко си, Боби? На 14. Кажи ми, Боби, като ходиш на училище, какво най-много обичаш да учиш, брат? Нищо. Как така нищо? Еми, добре, да кажем е... Какво да кажем? Обичам да пиша по математика, друго не обичам. Обичаш да пиша по математика? Да. И какво знаеш от математиката? Е, принципно нищо. Можеш ми кажеш колко е 2 на трета степен? Не. Не знаеш колко е 2 на трета степен? Не. Сериозно ли? Не. Добре, опитай се да го сметнеш, така с пръщите нещо. Добре, дай нещо по история. Добре, чакай сега, 2 на втора степен, колко е? 2 на втора, 5 не знам. No, God, please, no! Колко е 2 на втора степен? Не знам, какво е това? 6? Това си го учил, братле, доста отдавна. Така, добре, 4 е правилният отговор, ама.